يصفر لو ما كفوي ماما متام Дигни си малко ръката, че огледалото не вижда. Привет! В днешното видео ще се заредим с малко коледно настроение, нали така? Да, здравейте! Идваме в един голям магазин за цветя, декорация, който е известен с много хубавата си... Не така! Санчи хапне! Боби иска сандвичи да хапне. То там има и сандвичи, бе, тати. Известена с хубавата си коледна украса, с... може да си... Степ на малко магазин, а на кир санчи купил. Магазинът се намира в Вело. Много хубава коледна украса има и програма за Коледа. И ще ви вземем с нас, защото да го разгледаме. Е време да отворим нашия влогмас. Да, кога дата сме днеска? Днеска, не знам, 20. Днеска сме около 20 ноември. Около 20, да. Датата е около 20. Около 20 ноември сме днес. Но отиваме втората половина на ноември и е време вече да за коледно настроение. Много хора вече си сложиха украсата коледната. Ние малко закъсняваме тая година. Миналата година бяхме доста по-така на време. Да не кажа, средата на ноември вече бяхме сложили май. Помниш ли? Да, тук по нашите земи е нормално около Black Friday или Денят на благодарността в щатите, който е. По това време да се украсява вече или да украса. Да, затова ще разгледаме за някаква декорация и да се надяваме, че до една седмица или ти можеш да ми извадиш от миналата година, каквото имаме, и аз да по-краса вкъща сега. Здравейте, приятели! Ние с Боби сме при елхичките. Йей! Айде да разгледаме. Айде. Ма те за 45 евро, май, май. Тати ви! Какво има там, тати? Какво има там? Лампа. Лампа, да. Добре, айде да ходим някъде. На кончето ли иска, Боби? Да. Не знам дали може. Абе, може, не може. Дръж се здраво, мамо. Боби да се е качил на кончето, бил каубой. Ето снимай там, може да си купи. Вау! Трябва да внимаваш. Виж какво си хареса. Да, това какво го изпусна. Ама не може с това. Трябва да го купим и тогава, защото... Това 99 евро ли е? Да, бе, тая тук е лудица. На промоция даш. Леле. После ще вземем Айше, като излезе. Сега да разгледаме магазина. Само ще гледаш нещо да не удариш, да щупиш капот. Боби, какво имаш? Да, ти ми! Да, ти имаш по-голямо такова. Не ги хвърляй. Виж!
Мале, 8 евро, ама е хора. Малко са се увеличили цените. Искаш да ми купиш бухал ли? Да. Еми, ако искаш, я пейде на Боби дали му харесва. Борис? Ела да видиш нещо. Трябва да го пазваме, защото изгубим, али го тук ще фрикава. Еми... Борис, искам да седиш близо до мен. Добре, ще ходим всички заедно. Питай го за бухала дали му харесва. Искаш ли този бухал да вземе за вкъщи? Добре, ще го вземе накрая да не го носим. Добре. Виж, има и лешни потрошачки. О, какво има там? Аз искам този пъл. Да, това е на дядо Коледа шапката, бе тъй. Ради, искаш ли да вземе една малка хичка на Боби за стаята? Това не са хички, това са някакви хращи. Но да, може да присъсобим. Е, как да не са хички? Хички са. Виж! А, хички са, бе. Какво, мамо? Тази е по мен. Тази ли, мамо? Е, хай. Тази не ти ли харесва? Да. Не мариш някакво си това. Не. Дава да видим там, ела. Дава си с мен. Кажи. Това са градински постери. Може да залепим на тази нашата стена. Е, да, може. Борис, ела тук, моля. Ела за малко при мене. И кой ти харесва? Дай ми ръка. Искам тук, отивай там да те виждам. Е, това там животинчаш. Виж, врата. Ето това горе, виж. Там да те гледа всяка сутрин, докато пиеш кафе. А те по-големите искам да гледа. Борис! Рада иска да си сложиме бизон на стената в нашата градина. Ще го загубим и ще стане много интересно. Бабче, ела, мамо, стой при нас. Айде, Боби, да води, защото... Иначе няма как да се оправим. Уау, какво има тук? Кое ти харесва най-много от тези? Само едно може да харесаш. Не знаеш? Виж! Какво, мамо? Виж! Бяла е охичка, да. Белите охички доста ми харесват. И още повече биха ми харесвали, ако не са 30 евро. Ох! Боби е видял тук много хубави неща и ме е взел да ги видим. Вау! Фиш! Е голям! Да, има и голям, има и малък. Кека! Защо така? Чакай, че баща ти ми звъни. Какво си искал да ми покажеш? Какво има, мамо, там? Е ухата ли? Да, много е хубава. Време е май да си сложим и нашите уха. Искаш ли да ходим да намерим баща ти, че сега ми се обади и не може да ни намери, май се е загубил? Ето пак ми звъни.
Баща ти се загубил, мама е много се изплашила. Ела да ходим да го намерим. Айде. Мама, можеш ти тази пасталки? Ще го взема, айде. Ето я коледната елха. Да. Вижте каква красота и колко много красиви играчки има в този магазин. А виж тука! Виж тука! А да, много хубаво, мамо. Ние ще си купуваме ли елха тая година или ще... А в смисъл, ще истинска елха ли ще си слагаме или изкуствена? Аз смисъл е естествена елха да взема. Аз много се чудя. Миналата година бяхме с истинска нещо. И тази е много голяма, бе тази. Иначе тази струва само 1349 евро без украсата. Смятай. Аз нямаме ли вкъщи една стара елха? Според мен ние трябва да решим в какъв тон ще ни е украсата. Ще ни е. Не знам защо постоянно казвам ще. Искаш и малко оранжеви за... Оранжево ли? Еми тия ще се връзвате с червено и с всичко. Ами може да пробваме. Ма аз искам тук. Тук не може, виж, затворено е. Ох, на мене тия много ми харесват. Макар че цветовете не изглеждат както на камерата. Е, виж, в комбинация с червеното седи добре. Добре, вижте, много ми харесват. Да, ама това не седи добре с червеното. Имаме червено. Това трябва да сменим всичките топки. Ма няма да слагаме червени, ще сложим само от тези и оранжеви. С радост, естествено, не може да вземем окончателно решение какви цветове топки да купим за елхата. В крайна сметка май нищо няма да купим, така ми се струва. Какво, мамо? А, да, малко хичка има, да. Здрасти, Бухал! Защо така ме гледаш? Merry Christmas! Ringing bells all around! Welcome Christmas time! Santa Claus is coming to Lewis! Happiness and cheer, so welcome! At the winter festival! Тук дали може малко да влогнем на спокойствие? Ради, според теб, ние ще си купим ли нещо днеска или... Само да, ме заблуждаваш. Да, ако ще намерим празна количка, ще си купим. За съжаление нямаше празни колички, хора, лудница е. Добре, че излезнахме навън малко, за да си поемем глътка въздух. И чувство, че тук има над 5000 човека в този магазин. Надолу е, ба. Мерсък си ще ни трябва за цветята. Ами... Да, може би нещо. Виж, тази има чиника отдолу. Това ми вика, снимай тук нещата. Аз спирам да ги снимам и той изчезва. Айде. Това, искаш да ти го връзвам, като излизаш сутрин с арал. Готино. Чакай. О, това е много яко. Супер коледно настроение. Честно казвам, заредих се с много коледно настроение.
Имаме там има един огромен елен, да го видим. Елена, вау! Колко е голям! Да, той има гуга. Дай да го погалиме. Вау! Да си? Какво са да? Хайде, хайде! Може да кажеш нещо на камерата? Тук има на куче. Има, да, има куче тук, мамо. Виж, тази има тук. Паднало е нещо. Магическа атмосфера в магазин Лош. Натам сме, натам. Боби... Какво искаш? Луиджи! Спайди! Луиджи! Ола, Мико Маус искам! Е Спайди! Да, Спайди е там. Боби, ти всичко искаш, мамо? Не можеш всичко да купим. Тази елха е много добре измислена. Иска да ги обуваш? Да. Ма те за обуване ли са тези? Ами да. Ама тази иска на къщи. Искаш ли такива да ти купи тази? Да, аз искам вече купи. Чакай. Ма сиха иска... Чакай да бе, чакай. Естествено, ние като се спрям някъде е празно, веднага ни обграждат. Аз се загубих. Това ми ще штръкне една снимка. Да, много хубаво. Ела, сме на главната артерия. Ела, не снимай. Уау. А такова искаш да заема за 24 евро? Да. Тук някъде влизаме в вълшебното коледно кралство. Виж мечка. Мечка. Вау. Ела да видим, има пингвини, дето пеят. Има пеещи пингвини, сега ще опитаме да ги снимаме. Вау, три гласа извадиха. Браво. Бабе. А ти запомни ли всичките неща, които да купиш, после като вземеш количка? Май ми се струва, че ще има доста забравени. Имаш много добра стратегия обаче. Оправдание, че си забравил. Значи тук, който се интересува от коледна декорация и е луд на тема Коледа, направо може да му останат очите. Толкова много неща.
успеем. Аз съм ти обещал, стига е на нашия. Това са на... Ще седнем тук да хапнем пица, защото наистина има много хора. Вземи това. Да. Направо тълпата е толкова голяма, че в един момент ме избутаха. А там има готина маса, кой е седна. Ай. Запазвам я. Айде да се съблечем. Искаш ли Боби да съблечеш якето? Браво, падна. Какво купихме за Боби? Сега ще хапнем много вкусна пица. Поръчахме пица салами за мен и пица парма за Боби и за Петя. Те ги правят много хубаво, изглеждат апетитно. Останете с нас. Останете с нас, да ни гледате как ядем. Чините парат внимателно. Защо не искаш? Само едно парче ще хапнеш и поставиш, окей? Айде, ще хапнем малко и ти прескосваме. Леко! Значи тази пица беше уникална. Сега отиваме Боби да яде сладолет. Да видим другите хора, какво си купили. Това е нашата количка. Имаме и топки. Толкова е пълно от хора, че просто нямам търпение да се приберем. Аквариум. Какво си видял тук на зайце? Ами ще го изгубим така, ако продължаваш да се отклоняваш. Дай на мама ръка. Намери ли го? Айде. Пак сме в задръстване. Ради ти как си при тази ситуация? Е, сега идва тати. Чакай да те снимаме с сладоледа. Я покажи колко е голям. Вау! Боби цял ден е питал за сладолед и е получил. И това е малкия. Големия е още по-голям. Мама, аз съм две сладолед хапнал. Това е, да, днеска хапнал един вкъщи и сега това му е втория. Да. Не прекаляваш ли малко? Не. Боби, какво имаш? Я да видим хубави ли са. Ти на дядо Колята джуджето ли си? Да, съм дядо Колята. Може аз тази духа? Ще я духнеш, а сега след малко. Мама я запалила само за красота малко. Ама не се вижда много добре, не? Ама нищо. Искаш ли да донесеш да покажем какви са подаръците, дето сме купили днес? Тоест не подаръци, ами за Коледа украсата. Тето си ми ги донесла преди малко. Ще ги донесеш ли? Ето там са до дивана. Всичките. Мама, ще духна тази. Добре, айде духни я. Айде. Внимавай. Браво. Още едно. Ето това е първото нещо, което взехме. Един голям светещ фенер. Боби го избра. С елхички, еленче. И ми се струва, че е много, много хубав и ще стои прекрасно. Така, а той е бухал, къде ще го сложим? Той може ли да виси или не? Може на прозореца? Да, да, искам! Зайче! Ето тази елхичка, която е... О, колко бле! Която е на Боби за стаята. Ще я украсим. И там ще направим малко по-коледна обстановката.
Ето сме две. Ето ги топките, като цвят са... Аз ги избрах. Тези са по-розово-златни. Семпли цветове са пастелни, на мен точно такива ми харесват. Два броя от тях. Мама, аз имам пастели. Браво. И тези са по-оранжеви, Радо ги избра. Смятам, че ще се комбинират добре. Тази година може би няма да слагаме червени топки. Това е последната ни покупка днес. Има и зарядно. Това зарядно ли е? Да. Има опция и за батерия, и за зареждане. И свети много, много, много хубаво. Много е яко. След малко ще ги снимаме, когато вече имат батерия. Вау! На камерата никога не се виждат лампичките много добре, ама в общи линии доста готино. Да, това е новия бухал за Коледа. Прилича му малко на Петя, не знам вие какво ще кажете. Напишете долу в коментар. Да, благодаря. Аз не виждам никаква прилика с мен. Но както и да е. Хубаво ли е това? Много е готино. Чакай мама да го снима. Много е хубаво, нали? Да. Харесва ли ти? Вау. Е, това е Боби, който избра днес от магазина и смея да кажа, че може би най-хубавото нещо, което купихме. Аз искам козел. Козел? Да. Аз... Това е Елен, Боби. Аз искам Елен и това. Не знам къде. Не знаеш къде е. Сега ще го намерим, мам. Тук е някъде. Това също е много добро попадение. Наистина много съм доволна от тази годишния ни шопинг за Крисмас, който беше абсолютно непредвиден, но пък супер сполучлив. Надявам се да ви е харесало нашето коледно видео. Напишете в коментарите, ако искате да виждате още такива видеа от нас, ако желаете да ви разхождаме из коледни базари. Благодарим, че останахте с нас до края на видеото. Абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили. Така много ни помагате. И за сега това беше от нас. Довиждане и до нови срещи!